Така, още едно топе, което е по-голямо, по-дълго, дамско топе, на кичури, в цвят седмица и 12. Косата е славянска, отново имитация на скалпи имаме тук, като се слива абсолютно с скалпа на клиента, който ще го носи. Ето това е и едно гребенче, което се захваща по този начин и застава много стабилно на главата. Ако нямате коса, също може да се сложи. Слага се една ръбър лента отдолу, която държи прекрасно и здраво топето. Тук виждате, че това е дишаща основа, еластична. Горната част цялата е монофиламент, което означава, че е ръчно правена.